И здравейте хора, аз съм Ивайло и добре дошли в днескашния видео. Това ми е първото видео в моя YouTube канал. Аз се казвам Ивайло Иванов Митев и съм на 11 години и искам да снимам геймплей на видеоигри в този YouTube канал. И днес сме тук, за да играем Baldi's Basics. Една бая старичка игра бих я нарекал, но днес аз ще се опитам да я мина на видео. И то първо видео в канала. Това ще е първата им поредица, която ще се казва Baldi's Basics. Версия 14.4 е самата версия. Вижте го, този учител. Той ни подгонва и ние трябва да събираме тетрадки. И като съберем 7 тетрадки, там преди това има също и други препятствия хора. Например, трябва да скачаме на въже, ако ни хвани едно момче момиче, така и не го разбрах там хора, не знам. Има един, който ви бута с едни големи ръце, в някаква количка се движи. И това малко послучава малко грешна количка, но да, надявам се да ви е забавен този мой YouTube канал и нека да започваме да играем. Цъкаме старт и да започваме с Baldi's Basics. Айде, бате! Това ли ще успея да имена от първи епизод, но сега тъкмо е време да разберем. Ето, че сме вече в играта. Малко искам да я чувате. Ето така. И сега. Надявам се наистина видеята ми много да ви харесат. Все още всичко правя само с един телефон, хора, но след време ще се развиваме. И ще трябва да си таковаме. Това как се наричаше, бе? И ще трябва да се развиваме много добре канала, да си купуваме компютри, слушалки и такива работи. Така, сега. Не, първо трябва да сме тук. Чакай, бе, той трябва да се цъкне, боже. С какво правя? Малко е трудничко с телефон. Така, 7 плюс 6, да видим колко разбираме математика, хора. Така, 13, това е 6. 4 плюс 0 е 4. Добре, първата задача беше лесна, но тук нататък ще има и трета, последна задача, винаги на всяка тетрадка, която ще бъде грешна. И никой не може да разгада, и много рядки хора. Той ни дава сега монета. Така че вземаме тази монета и отиваме да отворим тази врата. Тук има още една. Това е 6. Това е минус 8. И това е 21, например, не знам. Не е 21. И вижте го долу как се ядоса, хора. О, не. И сега започва гоненицата. Идва. Аз поемам на тука. Така. Какво, аз тичах ли? Хора, буквално тъкмо започвам играта и получих наказание от директора на училището. 3, 2, 1, то си идва. Мисля, че може да го спираме с сода. О! Така. О, сода! Опа! Сега, искам да пробваме нещо. Ма той вече идва, бе! Не, бе!
О, найс. Монетка. Няма лошо. Дай ми тази монета. Така взехме монетата. Тук отивам в някаква тъмна стая. Тук пак свети. Много странно. О, не. Ето това е то с големите ръце. Не. Не. О, ес. Балди. Хора, става много напечено. Какво се случва, бе? Бързо. Тук няма. Тук няма тетрадка. И тук няма. Но че се случи в момента, се въртиме в кръгове, хора. Добре, къде е другата тетрадка? Оф, то смахвана ся пак и ти ли, бе? Как се джимпва? Аха. Бързо. Йоу! Чакай, аз се обърнах и изискам в него. И какви са тия ножици, бе? Не, умрях. Защо? Ега ти. Да, Балди, въобще не ми маха и аз идвам пак да се търся тук тетрадките, да решим тази тетрадка. Така. Това е 3. Това е -2. Това е 4. И тя ги знам, но дори да не съм ги учил, в момента ги знам хора тия минуси. Аха. Батко и Ивайло. Все пак тази тетрадка. Това е 11. Това е 0. Това е... така. Добре. И отново се ядоса. И сега е време за поредното обяране. Бегай, братко. Така тръгваме за още тетрадки. Миналия път не можахме да намерим никакви тетрадки, когато нагонеше Балди. Сега обаче трябва да успеем. Така. Това е кучето за айтем. Така. Така. Тук има ножици. Ще ги вземем, извинявам се, че ми пишат хора по Viber, но в момента не мога да ви реагирам така. Това е 5, това е 6, това е 24. Еми, не 24, супер. Това ни е последен опит, хора, за това видео. Ма той е бил много близко, бе! Как така съм се забавил толкова, бе? Стига, бе, човек, защо? Еми, втора загуба, хора. Не можахме днес да минем Baldi's Basics, но се надявам да успеем да го минем в следващия епизод. По-кратко, това първо видео се получи малко краткичко, но от тук нататък ще има и по-дълги. Все пак надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, стушете лайк бутона от натискане и се абонирайте за канала ми. А сега аз да отивам да си почувам и да видим какво толкова ми пращат съобщения точно когато снимам клип. Моля ви, subscribe бутона и дано да ви харесва канала ми. И довиждане!